Хайде, хайде! И по-бързо да се връща Стоенчо от тая Виена. Чули? Нич не му и треба. Така му речи. Да се връща на мама момчето. Добре, да. И пари на вятъра не кричете. По-малко манджа, повече хляб. Манджата ортака кизията. Ей, да слушате майка си, защото Вълков внимавай, скосам тикновата. Коса, бе, аз май няма вас в реда, бе. Ей! Слушай, бе, и вие за Европата ли, бе? Че са къде друга, бе? Аз сега подигни мене, бе, аз по свете. Дай, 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 дай! Какво ядете, бе? Круши ли? Браво. Я да видим, тъй както са могли взяли една, а? Благодарим. Оде ги взимате тези неща? Купуваме ги. Тъй ли? Браво. Аз обичам круши. Наши. Български круши. Родни круши. Родни. А така, браво! Ех, майка му стара, кеф! Защо се затваряте, бе? От народа ли се затваряте? Аз си изляза, си изляза. Че това тук не е лошо. Не е лошо, но това е първа класа. Първа, втора, сето и. Тая табакера кавказско сребро ли е? Виенско. Ама тютюна е български. Аз имам книжки. Ако искаш на теб, ще дам една. Ще свим по една цигара. Молим вас, овде е първи клас. Добре, бе. Камарат, шпрехен си дойч, бите. Море, защо се правиш на ебано главо? Губи се. Добре, бе, добре, бе, добре, бе. Той ще ми каже на мене, кой е първа, кой е втора. Не е ли време да хапнем? Ниш наближава. Ниш не че да хапнем, що да не хапнем. Ей, да живей, България! Ура! Спокойно, господа! Вече сме сръбско! Какво ще ми се перчат, бе? Няма да ме плашат! А? Ами сливница, бе, сливница! Натрак, братя! Хе-хе-хе, мамицата ми! Ай, сега да ми излязат на среща, да видите! Извините, господине! О, здраво, братю, как си? Здраво! Хвала на питието добро! Как те зоват? Йован! Йован! А, да вас здраве! Това видео трябва да е от Плевенско. От Враца, господине! От избата на братя Кръскиеви. Браво, аз обичам Враца. Пикая аз на първата класа. Екстра класа. Европейска класа. С награда от европейското изложение.
Ni dume, bă. Златну вину. У три метра то умаева. Пардон. Чудна работа. Как това вино не се съставило реноме в София? Как се съставило, да, господин? Балкански. Балкански? Господин Балкански, когато няма пример и насърчение, стотици бутилки шампанско... Да им пикая аз на шампанското. Ей, това вино да им го поднесеш, ама с европейски етикет. Любопитно. Молим, непроверени возна карта. Молим вашу карту. Добро видел съм ви, господине. Добро видел съм. Све у реду, као вечно сречен. Той ще ми каже на мене, кое е първа, кое е втора класа. Защо пристивлица, бе? Защо пристивлица ни ма пита, кое е първа, кое е втора класа? Господин Балкански... Викай ми, Байгане. Байгано, ти би ли се пристивлица? Айде сега. С кръстене ръце сме стояли, нали? Се туицък, уноицък, сме допринесли. Али, ама дипче не ми е в нрава да се тупам гърдите като някой. Прощавай, мила родино, аз отивам в страна далечна, сърце ми плаче, Бака вечна, по-татко майка, руйна в вино. Прощавай, слава, мила родино, и родно, тежке бене. Като нашата ли? Не, много е студен. Оранчо вила ми то звук. А? Слугато, ширля, дужо. Леста работа, хей! Леста работа. Видерем, видерем, дьорс ворот инду и види крео, хорма дик вагару. Тука пара втора класа няма, нали? Момент. Какво? Да не опущим трена. Ще се бавим цял час. Защото килимчето ми е там. Няма страшно, на мен всичко ми е там. Абе, това ми прилича на нашенска наденица. Ама съм чувал, че унгарците я правили от тези големите коне. Я дай косе, бе. Не е лошо. Колкото обелиха тук? Накрая се плаща. Той е. Да. Гарсон! Юмбир! Моментално! Поранчо ми главата си да ви дрят. Аз ще взема един вест. Да. Фидерем, фидерем! Йорс воротин ду луи види кре, дисперс му во хорму дик вагару.
etape! Ajută tinerea! Dacă-i-la! Dacă-i-la! Bine! Hei! Hei! Friză malcu, bă, bumce! Friză malcu! Fiu-mi-te, bumce! Fiu-mi-te! Trenok, semeșet, manevra, peron, eveș, mentedec! Asta e viște prețacă, de cum se cupe în mascara. Trenok, sexede, manevra, peron, eveș... Stiga silu, modele! Не си дайте расписанието! Няма да ме облажиш! Стати! Стати! А! Жив съм! Стой там! Де си изгубил, бай Ганьо? Усин се, брате. Изпотрепах се от бяг. Какъв бяг, бе, бай? Как какъв бяг, бе? Ти да не беше се позазяпал там, по стълницата. Е? Е, е. В това време, онзи на вратата, трънна. Пачук, че свирна машината. Излизам, не можах да се обада. Гледам, нашия трън тръгна. Бре, рекох си, отиде ми килимчето. Па като хупнах, па бяг, па тичане, щех да се изпотрепа. Хеле, по едно време, гледам, поспря, поспря, и аз, оп! Отгоре му. Един ми извика нещо. Хеке, меке! Хеке, меке! Хеке, меке! Ама аз не знаеш? И си поплювам. Поизвлечех му за малко. Не се. Разбран човек излезе. Кой да знае, че пак се връща ми тук. Унгурска му работа. А? Ама ти от бързане забравял си да заплатиш бирата си, бай Ганьо. Голяма работа. Аз се платих. Имал си бол пари, платил си. Айде, айде, качвай се да ни припкаме по термачината. Сега да има някой да почерпи новинци. А, а ти май не спеш, бе? Аз пък помислих, че втори спана караш. Твоя милост, ходи ли си? Обикали ли си тъй повече свят? А? Ходил съм, бай Ганьо, доста. Аз да знаеш, що свят съм извръщал, ще се смаеш. Усли това е трене, Цареград. Ами Павлашко, той Гюргю, Браила, Турново горели, Плойш, Питец, Калац. Чай да ли те излъжа? Калац ти помня. Милый съм и съм и бил. Всичко съм го изръщал. Навсякъде съм бил. Mm-hmm.
Ти багажа, бе! Няма нужда, бе! Няма нужда! Хотел Лондон, а? Биде, бъдни так. Бъдни так. Я. Данке, данке. Стати! Хей! Стати! Къде потънава човек? Вена, вена и техните чешми не работят. Байгарю, защо не даде дисагите на слугите от хотела да ги носят? Така е прието в Европа. А? Как ще им ги дадеш, бе, братко? Гюл е това, бе. Не е шега работа. Миризма силна. Ще вземе да ти отмъкне някой шише, после иди го гони. Ти не ги гледай, че са такива мазди, че се увиват около тебе. Защо се увиват? А? Ми гър добро те мислят. Няма такова нещо. Айн, цвайн, гутен морген и гледа да докопат нещо. Ако ли не е бъкшиш? А? А защо пазя, като излизам от хотела да се изнижи мълчишката? Просят си. На того скрайцер, но на го скрайцер няма отървани от тях. Розовото масло е ценен предмет, Байганю, прав си. Затова го предай на съхранение в касата. На касата ли? Абе, вие учените понякога сте големи диванята, бе. А тие от касата, знаеш ли ги какви са? Отмъкни ти гюла, драсти на някъде, после иди го гони. Ето е пояс. Видиш ли го? Всички ти ще ги набутам вътре. Примерно казвам. Стати! Мога и другите да ги набутам. Някъде да... Сигур? А сега ще обядваме ли, Байганю? Идувай, къде ще идем? Ами в ресторанта? А, благодарим. Не ми се еде. Твой велосипед, иди, хъпни си. Аз ще почакам тук. Пък и не съм и гладен. Хайде. Байганю, ще ти стане лошо от глад. Ресторанти. Не сме вчерашни. Oh.
кучене. Диванет. Не. Ох, ме дяда. Detalhes in ordu. Demek. Das ist sehr schön. Ja. Das ist Silva. Ja, ja, sehr schön. Echt orientaler. Yes. Ja, aber wir wollen etwas für die Dame. Guten Tag. Guten Tag. Ganja me vikat. Ganja Balkanski. Targovec. Dobar den, gospodine. Kako mogu vas napravi? Evi, kazaka mi, če si bulgarin. Vikam se, če pomogli čovekat. Bulgari si me majka mu zdara. Разбира се, господин, разбира се. Барон Пападзян, кор за чертар гор, егек. Гарч габе, кор за чертар гор. Момент, господине. Какво мога услужа вас, господин? И ти ли си такво с арменец? Арменц? Харамт? Аз много обичам арменците. Бите, коме зянц ли? Das ist sehr schön, wie wir Meister arbeiten. Ja, das ist sehr schön. Das ist Kunstarbeit. Und das auch. Echt gut. Kannst du mir, dass du so etwas nicht hast? Nein, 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 господine, nein, nein. Wieso nicht, bе? Разбира ли ти свиня от кладенчова вода, бе? А, бите, моля, Булгар, Гюл, Булгар. Побережи тука сега да видиш какво значи Гюл, миризма. А? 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 Как? А? Бите, а? Ja, gut. Ha? Wie viel kostet? Aber sag es mir, na, drum, wie viel kostet? Sag es mir. Jetzt sag. Koko prčeta. A? 1 2 3 4 6 7 Koko. Koko. Aber was die da mit dir? Da geht da mit dir, geht da mit dir. Na, das kann. Ha? Kako? Kako kaza? Kako? Das bist ja kaza. Was sind schon mal tebe? Вечер. Как сте, Багали? Жив ли си? А? Седнах да се позакърпя малко. Ти как си? Ти май джоб си пришиваш. Трябва да се ударил нещо от розовото масло. Кой? Ян лъжи. Защо ми е тук джеб? Джебове много, само пари да има. А, няма джеб, няма нищо.
Ами, беше пораздрала малко трешката, та турих едно парцалче. Ти, де беше? На разсотка ли? Добре си направил. Ами, ти не излезе ли, Байганов, да се разходиш, да видиш Вена? Кво да гледам на Вената, бе? Град като град. Хора, къщи, салтанати. И дето отиде все кути морген, все пари искат. А? Защо ще даваме парите на немците? И у нас има кой да ги иде. Ама и вие учените сте големите валета. Ево, дяди, сърце ми. А, така е. Все другите много знаят. Какво знаят? Айн цвай! Гутим морген! Например, хоро знаят ли? А? Не знаят. А ние знаем. Хоро. От деца го знаем. Хорото. Йехо! Стати! Стани! Стани! Стани да науча! Стани! Тикова майка ходеше Марини с горна долна махала. Дива лобуда да тири Марина дика зелник да стори. Йехо! Панове, къде е българското кафе? Там, влявам. А той ще да става министър. Мила, благодаря за всичко, но тук аз нищо не пращам. На къде те е гаси в Европата? Всичко ми изядоха. Дай, ай, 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 ай
Ей! А добър ден, бе! Тук ли сте били? Благодаря тебе, не бойте се. Българин съм. Ето, я го познавам. Ей! Не помниш ли, бе? Във влака, а здрасти. Във влака. И той го знам. Във влака, бе! Беже ми България! Та моя паница. Как ви викат, господин? Мене! Таню! Таню Балкански! Тока, момче. Овца повече няма. Пан Мартинех направо ще го изгони. Я дръж малко. България. България си е България. Но, нищо ново няма. Това сла нищо няма. Абе, това пиле път пътък ли? Пиле? Е, не. Не, тя да го биде. А, пиле. Момчета. Предишните наши управници, помните ли бе? Де ще ги помните? Те бяха хептен дива работа бе. Крадяха бе, гьоз гьоре бе. Слушайте, и да се краде, пак наука се иска. Зато и са всички тия университети и знам какво си. Зато и учете, момчета. Учете. Бяхо Иричек. Министър Иричек? Какво като е министър, бе? Бяхме на гости. Ясна ми кай квартирата. Обичал българите. Той не, бе! Като има килипири, байди гарни заедно да обича българите. Те тия тука на улицата да умираш, пак няма да те приберат вкъщи. Славяне. Бош, Слав, ще опитате ли го? Не, не, чи? Как те викате? Ботков. Слушай, Ботка, аз тебе като видя в трена, още тогава си казах, значи патриот момче, да е жив на баща си. Аз нямам баща, господин Балкански. Аз вече нищо нямам. Ей, завалията. О, земляк! Къде ходиш, бе? Затъжих се за тебе. Хайде, ба водиш да спа пред тебе. Те други макарят, ма ние с тебе сме си дружка. Тръгвам си, байгарам за България. Търси тук един приятел. Работа ме чака в София. Ба си галя, бе. Ти пишеш ли? Пишеш ли? Пиши, бе. Като се върна, всичко ще чета. тръгвайте ли. Момчета, знаете ли какво, бе? Риших. Ще спа при вас. При мен няма къде, господин Бакарски. Аз пъна малката кошетка, това е на голямата. Ще се сгъстим, бе. Аз мога да земята килим, че имам. Нищо не мога да направя. Що, бе? Що тебе, момчета? Ей, българи! И той има било българи! За пет пари патриотизъм нямате! Земляк. Ей, ти ги опиши! Айде, със здраве! Със здраве! Патриоти! Пъ! Пали ме, цял. Аз имам. Будеме храд. Паня, Бог. Просим вас, яхцете. Просим вас. Долу. Съвсем малък, съвсем кръгтушно се заем. Като върнеш предишния, моли. Венецианска изработка. Дякуем. Дякуем, пекне, пане, Бондрачи. Петре! Един ден, ако се върнеш в България, право на мен се обадиш. Тогава ще разбереш кой е господин Ганьо Балкански. Истинският патриот и в гората да срещи, пак послов ще намери. Май, ти се доспа. Айде да те водим, защото и на мен се доспа. Айде, Петър, пусти. Да кръв да ти стане. Айде. Thank you.
Ей, голяма къща, бе. Ами има традиции хората. Тука са. Да. Трябва да ви представя. Трябва ли? Заповядайте. Добри вечер. Добър вечер. Добри вечер. Зенов, працуеш? Ва жена, доволте, аби вам представил мой уйок. Уйчо. Обходник, милионер. Пан Ганю Балкански. Пани Ботков, где заплатите? Але, маминко, просим те, вам заплати. Какво искат? Те излишно се безпокоят за найма, господин Балкански. Искат да отидете отсреща в моята стая и да си починете. Добре. Але, Канош, утре ще завидим. Проше, пани. Пани Милерова. Кто заплатит? Мой уйо заплатит. Миллионер. Он миллионер. Просим вас, на последний. Уж не буду брат. Милачко. Ježiš Maria. Vy ste angel. Maminko. Ти що каза, че съм милионер? Няма почиши малко, че тук не мога да стигна. Ти си ли милионер? Айде сега, почиши. А почиши сега. Къде тук? Сега приказвай, да, там. По-долу, по-долу. Вот там. Господин Балкански, да не би да имате... Какво, животинки ли? Няма вече, няма. Едно време като малък. Много обичах баба да ба пощи. Баба? Баба, моята баба, баба Санда. Значи като завре главата ми в краката си и като пощи с ногти. Цъкло тук, цъкло там, цъкло там. Господин Балкански, що не вземете една вана? Че да я взема, бе, що да не я взема? Да, къде? Е, там. На той я свят пак не ебо. Браво, бе! Нищо бе, госпожа, какво страшно има, бе! Аз съм! Пардон! Йош, тропи! Ежиш, Марио! Котичко, машто! Дякуйте, милачко! Котичко! Промините! Пардон! Наследано. Господи. Дякую так на добру ноч. Добру. Май. Ударил се килипира, бе, лускава. Защо влизате така, господин Балкански? Засрамих на момичето. Слугинче ли? Какво слугинче? Това е дъщерята на хазайка. Не думай, бе. И това остатък не можеш да разбереш коя каква е, бе. Примерно, говориш за политика и изведнъж после гледаш, ти лъска по тушите. Да. На улицата се роди тази дружба, господин Балкански. Нямах квартира тогава, бяха ме изгонили за найема. И тя ми се усмихна и аз попитах я за някакъв адрес. Нали знаете? Чужденец. Ох! Водка, да си сменим местата, защото така ми е търсене. Търсене, но аз много ви уважавам, господин Балкански. Добре. Аз понеже нямам баща. Ой, завалете. Абе ти, вана зели, бе. Утре ще взема. Утре, но... Ние да ги заявим, защото много удрят в носа, бе. Е да ги загърбя аз. А тя горката се надява да я взема за жена. И как да я взема, като нямат нищо? Аз проверих.
Хукариса. Страшни спекуланти са тукашните, господин Балкански. Ей, завалият. А, спокойно, господин Балкански. Ние вече имаме тефтерчи с всички адреси на по-заможни госпожици. Къде? Канен съм в едно семейство на гости, господин Балкански. Извън Прага. А при фабрикантите кога ще ме водиш? Утре, господин Балкански. Как утре, бе? Ти знаеш ли, що кюл съм донесъл? Харесваме. Богата е, но не е хубава. Де е гюла, бе? Къде е гюла? Я ми кажи ти, какво си учил, че си толкова много изтекан, бе? Философия. Философия? Тъй както гледам, май много години си е учил. Много, господин Балкански, не ви препоръчвам. Тъй. Виж ко, философията не е, докато и само ахмаци хора да изкарва, не? Не. Нищо не зависи от философията. Всичко зависи от човек. Петко, мене на кого му ставаш, бе? Господин Балкански. Правете се, че не знаете език. Ще ви поканят и ще се наядете бъдева. Нас хледа, но... Къде бе такво зинката, бе? Бежиш. Къде е това за голямата работа? Не разумам. Войс... Дизе... Фюр... Грозе Арбайт. Не, яке велике е дило. Много време, маминко, я съм ти защо ржикала. Той пане милионер, то са обелике мила. Не можах да питал, но ти въне как е на чешки нужник. Гроз... Гросарбайт, йо! Неудобно се получи, ма чувиштенка сега, бе! Пале! Сюргюн, ядох круши и пих вода. Просим, пале! Ежиш, Марио, пан милионер се посрал. Thank you.
Ку-ку. Аз съм Ую. Чакай да ти помогна. Добри ден, пан Стриц. Пан Ботков на село. Ано. Остави го, но той не е човек за тебе. Так ви не разуме. Той да лъжи, ма. Той да лъжи, той няма да се разуме. Пан милионер. А! Разбрах. На, подарявам ти го. Дякую. Вони. Вони, вони, ама. Нас питаш ли никакво не е било. 500 години по турско робство. Добре. Но ти е, пана милионер. Милионер съм бил. А, добро утро! Добре рано, пане. Як сте спали? Яко спах. Какво е това, ми госпожа? Супа, а? Оливка. Ние много обичаме супата. Их верстен супа. Просим, ковиду. Какво? Супа. Ясно ли? Папка. А, дай. А, дай. Ясно ли? Колко часа ще едем, че това? Не разуми! 12. Ано! Сега скоро ще правя до 12. Нищо не, но аз може и по-рано да. Айде! Насгледано! Насгледано! Къде е тази улица, да ви кажеш, а? Не бе, пани. Какво? Къде е? А, госпожата. Госпожа, госпожа, къде е тази улица, а? Ежешма. Кой е ежешма? Ей! Никак не ми се тръгва, но няма как. Ей, дявола, или аз съм се пообъркал, или цяла Прага е полудяла. Изгубих се, бе. И обяда изтървах. И адреса никой не знае. Я кажи, твой милос, кой лудве? Какво е това? Адреса? Ти показа ли го на някого? И показа го, като го прочитат и ми се смеят. Пише, че в двора кучето хапе. Въх, море, мале. Абе, те и нашите хапят, ба никой не пише табели, бе. Да, да. Слушай, Землю, ела да ми покажеш път. Защото тук ви съм изтървал вечерята. А? Като не върви тук търговиката, ще се вдигна чоколата и айде. Все за един файтон имам, така че... И какво ще правиш в България? Ех, да има някой да освободи Македония. Че да пипна Солунската митница и ми трябва много. Само 2 години. 2 години да му останат управител, па после една хортува и с мене. Е, когато мина тези 2 години? Ще се отегля на Охридското езеро. Ще си построя една голяма къща и ще да накрая капата. Ето това се казва патриотизъм. Нали всичко друго е вятър? Добре. Гледай,
Гледай как се трият хората, какви чудеса са направили. Гледай ти, бе, колко съм ги гледал аз, бе. Кой ще ги гледа, бе? Ей, тук е. Йо! Йо! Яна горе, качи се. Благодаря ти, бай Гайно. Ще почита вестници на гарата. Вела, бе, няма кой да се церемониш. Майката вдовица. Такво ще се отблагодари за Вайтона. Благодаря ти за гостоприемството, бай Гайно. Земльо, ще ми липсваш. И ти на мен. Да погледна. Обърках пътя. Прас! Сакън! Не шамай! Гледайте сега как се готви риба. Сол! Маженко, сол! Ние много обичаме сол. Дай сол. Черен пипер, дайте. Пепш, пепш. Зено. Как се прави риба? После ще ме търсите ми мене. Така. Дай сега червен пипер. Червен пипер, бе. Нямате. Просто ви работа. Той ни нямаме. Не то. Хайде готово. Нищо може и без червен пипер. Сега, дай тук да можем едно лимонче за вкус, така, да си пусти мъзгата. Така, малко чушка ще му сложа. Така, за... Чушка. А, така малко. За рис. Чушка! Българише бомбоне! Българишко! Българишко! Ей, сега. Айде във фурната! Това е риба плакия, се казва. Аз мога да направя и на скара. Не разуми. Скара. Скара. Знаете ли кой е скара? Скара. Не разумете, бе. Абе, жар. Разгорена жар и отгоре скара. Скара. Цвърт. А, цвърт. Това е просто. Аз не обичам музика, който друг ще обича. Филчето и завърши с ще ми ни богатства, не ще ми ни пари, а искаме свобода, човешки правдини. Пардон. Разумим. Не разумиш, ще разумиш, защото сте жени. Не го разбирате. Пардон. Ей, чая да ви дава с рибата. Я чакай, аз дървя. Още малко и трябва. Слушай, Волк, че по какво да познаем, че си слугиня? Че дали ти цяпе и хиба, да? Ваш дарек. Точно той ми трябва. Сега ще видя те. Кой сметена, кой байтигани? Пана! А сега кажи, вашия сметена ли чини или той дето го побириса? Така и пък не. Може после да ти го подаря.
Абе, ти ги проумявам тие вадживе. Аз и до време съм свирил на хармоничка. Хармоника? Това е красно, е. Аз ще ви спея сега една нашенска. Откранна лица и откранна лица и бабината сладненька. Откранна лица и откранна лица и бабината. Йой, маминко! Пан спива сланинку. Ано! Сланинка, ти отде знаеш, ма? Той е наша сланинка. Как ще е ваша, бе? Наша е сланината. А сега ще ви изпея нещо по-така. Внимание! Нощ е ужасна, светът угасна и рана бясна, сърце дълбай. Нощ ужасна, на смърт по два. Аха, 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 аха.